Как е? Се оказа една измама, една социална измама. Но не е толкова отчаящо, защото предстоят събития, които сигурно ще променят нещата, както казвам в едно стихотворение, посветено на Украйна. Украйна 2014. ГБ е Трако-Кимерийското море, подир голодомор с комунизъм извратен, облъчване и Соросова демокрация, родилни викове из Киев ще се разнесат. ГБ е Трако-Кимерийското море, надежди, които страхове у меншевиките пораждат. Така че нещата на истинската, шествието на истинската демокрация предстои 25 години. Ние сме щедри хора, хвърляме ги и продължаваме нататък. Тези, които са замислили извратения комунизъм, са измислили или са съставили рецептата и за извратената демокрация. Но както комунизма, извратения комунизъм не проходи, така и извратената демокрация се сблъска с непреодолими трудности. Просто хората не я приемат. Или нашето детство и юношество е вградено с този комунизъм. Той е шествал благодарение на нашата поддръжка, че се замисля нещо добро за хората. И в момента, в който ние оттеглихме поддръжката си, духовната поддръжка, той се срути. Само че комунизма можеше да ни заблуждава дълго време, но сега демокрацията не успя. Просто като патили хора ние оттеглихме сетивата си, ние оттеглихме поддръжката си от нея. А когато човеците оттеглят поддръжката си от нещо, се обезсмисля, то се срутва. Ние сме, нашата Вселена е един взаимосвързан организъм. Нашите мисли, които изпращаме от тук, в момента, се записват в Акаш или в Орфей го нарича етер или ефир. Това всъщност изгражда Вселената. И ако ние изпращаме деструктивни мисли към Акаш, няма как нещото, за което изпращаме деструктивни мисли, да е цялостно, да е право. Аз се към поезията си
се обръщам. Едно беззаглавие. Човеко лира с ръце срещу изгряващото слънце. Безмълвието чака твоите слова. Пред теб отдъхват штормове и дремят бури. Шушукат серните води с водорода на Вселената. В униевидното море завихря бавните въртопи към комшулуците за други измерения, а иначе и ти си като мене. Възможно е да си без лев, без работа, с ограбени родители и разпродадена страна, и надзирателите местни не харесват взора ти. Дано не се досещат как си надарен, щом още стискаш зъби, а вече никой песните не може да смълчи. Реки и ветрове от сушата въртят солените води, като рулетка човеко от брега срещу изгряващото слънце. Ти редиш деня. Не казвай никому какво е скрито под езика ти. Значи моите приказки са еднакви и в поезията, и за това, за което осъждаме тази демокрация. И предполагам, че всеки човек е цялостен и не може да си криви така, да му харесва демокрацията, защото той се е хванал за нещичко, нали, чопка там, нали, и доволства. Не може, покрай него 20-15 излъчват. Казват, какво е това, бе? Това е тази демокрация, какво е това нещо? Той, значи, когато лъчението на всичките се срещнат в Акаш, нали, там си казват, нали, не може едно мнението, нали, на един да надделее над 15. Тук става нещо. Хората без да искат, без да се чели мене или той, или другия и така нататък, те достигат до... Известно е, че човек не се учи с добро. Поставен на изпитни, нали, изпитните са най-добрият учител. Тези клошари под моста в Париж, които се грееха през есента на есенната вечер на Велпапе, и аз пуснах 2 шишета вино с оскъдните си средства, но с това аз не приех тяхната системата на демокрацията, а не, че демокрацията ме е изхвърлила. Аз не я приех. И си поех съответните рискове за това. И не съм си оплаквал. Трябваше да участвам в едно предаване на Ифандиев и те изключиха шалтера на захранването на това, като трябваше да се появява. Но тъй като съм свикнал с тези неща и казвам, че съм на прав път. Само им казаха, бе, аз вече мириша на пръст на тази възраст, а те още се страхуват от мене. Какво да се прави? Голяма дружба. Той ми искаше смъртната присъда заради есето викове из скотобойната.
Но после, като се върнах от Прокуда, поиска да се срещнем и пратил хабер по неговата редакторка Шевалиева. И аз, разбира се, отидах. Все пак възрастен човек, който нещата между нас не завършиха, не се проля кръв. Щом сме спазили цивилизационните норми, значи всичко е окей. И отидах и там неговите гавади му предупредиха само 45 минути. Ние се влюбихме един в друг. И срещата продължи 2 часа. И той ме помоли на другия ден пак да отида. И да нося. Питаме дали мога да работя с камера. И казвам, защо? И казвам да дойдете с камера. Защо е това? Ами, искам да говоря на българския народ половин час. 40 и толкова години, не му ли казах всичко, господин Живков? И той влезе в деменция. Млъкна, задълго. Сега е съпротива срещу средствата за масова информация, които пълнят главите на човеците с щяло и нещяло, като те ги творят като продавачки колички с безсмислици. Само и само да не се зароди нещо добро в главата на човека и да не погледне по-критично към нещата. И ако сега беглеците са единици, може би след няколко години ще станат хиляди. Беглеците от тази развратителска цивилизация. Защото тя не задоволява потребностите на нормалния човек. Тя се мъчи да му влияе по най-различния начин, по най-лошия начин се мъчи да му влияе. Сега непрекъснато се воюва с Иракли. Защо мислите, че се воюва? Воюва се, че не сте пред екраните на телевизорите. И те са ви изтървали. Вашето изтърваване и моето, разбира се, това е заплаха за тях. Мебелите сега стоят и си говорят с телевизора. Там няма никой. Тези удобства на седалката на колата или седалката на самолета, те се плащат с част от душата. Те не са даром. Значи някой господар ги дава това. Дали ще иска да се закълнеш, да заклетия човек нарушава целостта на духа си. Всеки човек, който се закълне в партия, в тайно общество и така нататък, той нарушава целостта на духа си. Но срещу това му дават мека седалка, направена от черна кожа и от нещо друго. И разни благинки, които да го вържат още повече. И сега ще се стоиш тук и няма да мърдаш.
В този смисъл, мисля, че стратезите на така наречения нов световен ред бъркат. Те не отчетоха, че ние сме рафната в тази система, задушаващата система на уродливия комунизъм и че имаме имунитет страшен. И тази гарантирана демокрация няма да могат да мисля, може да е вече старческа изкофяло. Но и с млади хора говоря и как виждам сега. Отрицание на това съществуващото, отрицание на това, което те непрекъснато си минят тези говорителите на този нов световен ред, непрекъснато си минят концепциите, нагаждат се и така нататък. Това означава, че те не са глупави хора. Те разбират, че нещата не стават. Една пуска приказка Горлан Гюзерил масна, на сила хубав не бива. Може да си купят един контингент от политическа класа, на която да осигурят там хубости и така нататък. Колкото псевдокомунистите можаха да задържат комунизма, как пък не се намери един пиян партиен секретар, който да извади пистолета и да гръмне срещу раздолата на комунизма. Никой, един изстрел не е произведен. И комунизма се тръгна, уродливия комунизъм се тръгна. Ами да си се тръгне, защото той не беше пред. И с демокрацията, и с тази демокрация така. И то става, разбира се. Да че в те баня толкова. Супер! Мерси.